взеха две души, намерили се сред хиляди хора, като звезди в нощта, които светят една за друга. От първия миг между тях пламна нещо истинско, топлина, която не угасва и с времето става още по-силна. Те вървят заедно през радост и трудности, държат се за ръце и не се страхуват от нищо. Всеки ден е по-красив, когато са един до друг, защото любовта им носи мир, сила и надежда. Йосчан кара Зехра да се усмихва дори в тъжни дни, а Зехра прави света му посветъл само с един поглед. Думите понякога не стига да опишат такава обич, защото тя се усеща със сърцето. Нека мечтите им се сбъдват една по една, нека никога не губят искрата помежду си, и независимо на къде ги отвее животът, винаги да се намират отново, защото някои любови са написани